Вчера говорим с една клиентка и нейният аха момент от нашия разговор беше това, че ценностите и нашата ценностна система са изключително важни при избора ни на партньор. Тук искам да ви дам 3 неща, които страшно много ще ви помогнат в избора на партньор и въобще в начина, по който може да отсявате хората. Дали те са окей. Началният период на любовта е изключително важен, изключително сладък и това са много хубави преживявания, много хубави чувства. Истината е, че в дългосрочен план, ако ние не си пасваме с нашия партньор в най-малко в ценностната ни система, която е основата всъщност на партньорските взаимоотношения, ние не можем да изградим пълноценна и здрава връзка. Едно от основополагащите и най-важните неща, когато се търсите партньор, е първо, разберете каква е ценностната система на вашия потенциален партньор, как е израснал, как въобще той вижда света, какво всъщност е зад него семейството и жената, как вижда жената като свой партньор. Второ, тук много важен момент е да отбележим, че това, което вие сте си набелязали като качества и ценности, които вашия партньор искате да има, трябва да ги притежавате и вие. Тоест да се замислите вие какъв партньор сте и какво давате във връзката. Защото ако вие сте мързеливи във връзката, като цяло не се стараете и наистина очаквате и мислите само какво другия може да даде, тогава вие няма да имате щастлива връзка. Вие ще имате едно консуматорство. А това не е идеята на връзките и на семействата. Трето много важно нещо, поработете върху себе си, поработете върху вашите лични качества, върху това какво вие искате и очаквате от една връзка, какво може да дадете. Аз е изключително важен тук, защото ако вие се чувствате необичани, неоценени, маловажни, то вие ще привлечете точно такъв партньор. Съответно, ако искате да привлечете човек, който ще ви уважава, обича и ще иска да прави някакви неща за вас, то вие трябва да станете този човек. Ако не знаете как да поработите върху себе си, как да изгладите автоматичните си програми, как се прави този нов аз, елате на безплатна консултация, оставете ми съобщение и аз ще ви пиша обратно.